Стига съм бляла в телефона, компютъра и телевизора. Искам да ви покажа как да си направите такива красиви кутийки. Е, от обувки. Това мисля, че беше от пастички. Имам достатъчно различен плат. И много лесно, елементарно се получиха тези кутийки, в които да си побирам моите неща. Даже тук ще се опитам да правя надпис прежда, там копчета и така нататък. Да започваме. И така, предварително сме си отрязали парчето плат, което ни е необходимо за капак. Така да можем да го обгъваме навътре красиво. За една кутия горе-долу ми отива една пръчка силикон. Започваме така от вътрешния край да нанасяме горе-долу и няма да се борим с тези кутии, те просто ще съхраняват нашите съкровища. Първо от едната страна. Много ниско го нанесах. По-късно ми дойде път. Няма нищо, ще го подлепим допълнително. Вълшебен е този пистолет. Да, внимателно подгъваме плата, за да стане красиво и отвънка. Леко го подлепваме. Сега и от тази страна. Да е прилежно, що годе. И сега по същия начин. Вътрешната страна. Тук като се надига, допълнително може да си сложим където не ни харесва. И да е по-стабилно, ще го подлепваме допълнително. По същия начин и от тази страна. Стараем се пътя да е опънат максимално. Ето, пак ни е готов почти. На него си слагам и съм си приготвила най-обикновена дантела от чувашкия магазин. Слагам си и си я фиксирам от едната страна, за да мога да опъна и нея хубаво. Красиво.
започваме внимателно и ние да я подлепваме. Тук не е нужно много силикон да се слага. Просто да придържа дантелката. Стараем се да е равничко, да не ни дразнат след това кривините. Вчера направих 3 кутийки, днеска реших да продължа. Те са ми за съхранение на моите неща. И стигаме до фиксирането тук. Оля, капакът не е готов. Следва самата кутия да направим. Така, продължаваме с кутията. Тя не е много красива, даже и мазна отдолу. Но това не е от значение. Ще оставим малко тук да са прихваща, като стигнем края. Започваме отгоре. Надига. Така. Може да съм оставила прекалено много. Трябва да го отрежа. Където не ни харесва, си го подлепваме допълнително.
забравяйте, на конкурс няма да се явявам. След това тук, ако ви се струва грозна кутията или дъното, може да си сложите картон, бял картон, изрязвате основа. Трябва да отрежа от плата, за да не се застъпва толкова много. Не стана идеално. Ще го отлепим и ще го залепим наново. Докато нещата ни харесат. Тук нещо не ми харесва. Нашата кутийка е готова. Може да я украсим и с такива, пак е отпадъчен материал. Това цветенце от, може би така да се украси.
Дано ви е харесала моята идея за украса на кутийки. Тук и една саксийка съм се опитала от по-малките парченца да си направя. Ако ви е харесало, пръста нагоре, коментирайте, ако имате въпроси, питайте. Успехи на вас! Чакаме да загрее пистолета. Предварително сме си отрязали парчето плат, което ни е необходимо за капака. Какво е това, непрекъснато ли трябва да се месиш? Казах тихо, ще снимам. Няма да го спра. Така ще го кача, във този развален вид.